Рубриката е Петият елемент. Предаването е Центрофуга. Радиото е Реакция. Вашия водещ е Коси от Лозенец. Щатният рапер е Жлачезар Живков. И мили студенти, на здраве на всички, които празнуват днес. Кво е май, вторник, най-горди, че всяка сутрин ни е July morning. Край и отдих поне до следващия ден за размисъл или до следващия ожесточен спор с 5 метров телеграфски стълб. Шегувам се, де преди пушех на пук, по 7 изглеждах полуобсебен. Добре, че марихуаната поскъпна, като се сета за уния друсни, досяда съм се гътнал. Това е за всички кълпазани, употребили по 2 бири или кирка пияни. По начина ти на прибиране поркан се вижда кой си. Това се стълби, не, това е 6-та патетична на Чайковски. Затова не надвишавам дневния прием. Тук имаме 2 отворени стели, но нема ги пием. С леко намигване към двете госпожици, водещите хладилника е пълен с бира. Хайде на борда берожици, че ви вода на пътешествице. Но първо ви моля сърдечно, бъдете честни с мен. Ако се кефите на смешните рапета, които гледате всеки ден, поне си кажете, че заради дрежките по тях посрещате ми акъла на песента никакъв. Ще я забравите след месец-два, известен факт. Как да не им мисля, злотия пеят като пейсмейкъри, пей го раздават, пей сърце с инфаркт. Демек са неестествени, това беше леко оговорка, случай, че некой не ме е разбрано да улекоти ме за кодираните фабули. Силни са като пърцуцка, но и от нея глава боли. Сега е момента да изкажа благодарности на Марата и Махмурука, винаги са вдъхновявали. Стой за рун 2 и не стой на ръба, защото ще те бутнем. Номенклатурчици, ще разширяваме всички ваши дупчици. Как е? Аре, идвам с отмъщение за отнетото ми време, не е война. Любов ли беше да го ебем, следващия път верно ще изберем светло and the legend. Саджеба, много по-успокоени ще си легнем. Перспективи в близко бъдеще, не ми се хили да не ти разбием зъбите. Толкова по темата и без това от ток-шоуто си говорим по отработена полемика. Мислиш си, че си умен ли бе, глупак? Я ми дай дефиниция на думата благодат. Има неща, които не мога да усетиш с пръстите, езика и хуя си. Елепа по тия софийски улици. Много генгста ли ти идва, бат се помисли и ти подсвиркаш като видиш курвички. Аз просто ги засичам буквално навсякъде. Това са от управляващите до работодателите ти батенце. Или какичко, но именно за това не мога ми опонираш или да ме убедиш противното. Впрочем, кажете на Цвъцва, че му купуваме мозък. Голям и бял от зеленчукова борса. Рапа е нечуван, не госта, шутове в торса. Напускане от тук, поне с пурпурна ноздра, трупове в морга. Между другото, точно колкото е хубава сутрешна поста, целувки и любов. Изкуството е кеф, защото изкуството е болка. Така като ме слушате, кажете колко БГ рапери има да си доизяждат закуските. Да, самочувствие, защото знам какво правя. Те не са сигурни и затова няма как да се хвалят. Голем брой фенове са отвратени, че голем брой рапери са кретени без критерии. Безвкусни клипове, страшен лукс, но нема да плеснат дори да ги полея със златен душ. Докато демонстрирах своето високоскоростно учене, забравих да се представя точно като столично ченге. Затова моля да бъда много извинен. Ще започна с вашия водещ Косио, който е до мен. Викат ми бате мати моите хора в Борово. Или жлъчката зад микрофона Мона Мур. Най-добрия в БГ, пък и скромна натура. Ще има се парзалят много надолу, ако ми правят наклони на кура. Впрочем, гостувам на Коза всеки вторник в Центрофуга. Предаването за подмолна култура по радио Реакция, на чиято честота си, където ползваме гайгарови броячи като маракаси. Скачите бе ямакаши, алче сте опасни с празното плямпане за пашки. Леко бе келеме да не оберете БНБ. Искам ви всеки вторник след 9 залепени за Петия елемент.